Гибаной, хавона, бейби, лао. Още няма ли? Как се казваше парчето? Гибелай ми. Как? Гибелай ми ти. Не разбирам. Това е от някой друг щат, не е от твоя. Може да ми преведеш? Не разбирам. Така... На кого е това парче? Ами да подходим към гласуване. Ти? Аз съм да. Ай, не да Аз съм твърдо да. не сте да време, хора, аз си тръгна. Защо? Абе, ви подлодяхте ли? Той не знае на кого е това парче, даже не знае как се казва. Как го научи това парче? Аз не знам. Аз съм го чул. Той го пее. Къде си го чул? На музика съм го чул. Само началото Кой? запей. Гибела ми оти, авона ме гирей. Да. Айде, ще дам $100, ако ми кажеш на кого е това парче. Аз съм ръба да ти кажа. Аз не мога да разбера, то е просто елементарно. Слушай сега парчето, кое е. Кое? Дай сега пуши началото, дай. Дай. Слушай се. Окей. Гибела ми оти, Била ми оти. Дай да... авона ме гирей. Дай да, дай. Are you ready now, refrain? Ай, уре, да, рефрей. This is one.